и Теодора Енчева да ще се включи сега. Теди, къде си? Намирам се на пешеходната пътека на Раковски и на Дундуков. Виждате пред мен полицаите, които охраняват ръководството на Има такъв народ и кандидата за министър-председател, защото още от самото излизане от сградата на президентството те бяха посрещнати от много малобройна група протестиращи, които започнаха да ги обиждат и да ги наричат еничери. Ние провървяхме целият път от президентството по булевард Дундуков и кръстовището на Раковски, за да видим те как се придвижват. Отиваме да продължим с тях, за да разберем дали ще останат в безопасност. Шимо, искам да те попитам, срещу какво протестират хората? Срещу какво протестират? Ти разбрали? Не можа много ясно да се разбере срещу какво протестират. Между тях имаше лица от протестите от миналото лято. Думите в устата им бяха, че това са еничари, визирайки представителите на Има такъв народ и кандидата за министър-председател. Те формулират една теза, че в момента става подмяна, а не промяна в българския политически живот. Това е, което мога да кажа за сега. Със сигурност е безпрецедентно едно такова конвоиране на кандидат за министър-председател по централните софийски улици, по-скоро предпазването му от граждани, които имат някакви искания, макар и неясни. Благодаря ти, Теди.